За около 1500 общо практикуващи лекари, които не са успели да защитят специалност, срокът е удължен с 4 години. Така няма да има населени места без лични лекари. Това съобщи министърът на здравеопазването Кирил Ананиев в Стара Загора. Той откри новоизградения АГ комплекс в университетската болница професор доктор Стоян Киркович, който разполага с модерна база и съвременна апаратура. Кирил Ананиев съобщи още, че обученията на общо практикуващите лекари могат да бъдат и дистанционни. Върху това в момента разсъждаваме, консултираме се, възможно и такъв вариант на обучение. Кирил Ананиев даде висока оценка на университетската болница в Стара Загора, която до края на 2017 беше сред петте най-големи здравни структури в страната, които бяха застрашени от фалит, а днес е сред водещите 4 в Югоизточна България. С общите усилия, само за една година болницата излезе на печалба от 705 хиляди лева. Това, което искам да ви кажа е, че за 2018 година болницата успя да увеличи собствените приходи с 13% и обратното, да намали своите задължения с над 10%. Всичко това доведе до увеличение на работните заплати. Предстои и ново повишение, след като бъдат направени промени в клиничните пътеки. Започваме интензивни преговори с Българския лекарски съюз за уточняване точно на кои клинични пътеки е необходимо да се увеличи цената, поради това, че десетилетия назад не е увеличавана. Това, което мога да ви кажа, че с абсолютен приоритет ще бъдат всичките клинични пътеки, които са свързани с детското и майчино здравеопазване. Те ще бъдат увеличени с най-голям процент. В началото на следващата седмица ще бъде подписан анексът към националния рамков договор, като по този начин ще се формират допълнителните средства към одобрените бюджети на лечебните заведения за болнична помощ. Министър Ананиев съобщи още, че през есента трябва да започне изграждането на националната педиатрична болница.